пусни и сдай. Слушам и прилагам, знай. Йо, Франки, клечка си, имам вече мускули. Обичай хейтерите, съвети дават те. Ще те направя готин, ще си мечта модел. Франки, пееш зле, залто тюн е по-добре. Няма екшън скука, брат, ето ви робот познат. Обичай хейтерите, те стрелят в целта. Ти просто изпълнявай, не мисли сега. Мразя попа, свирете кънтри, става хит. Пащаме фигулките, слъжици за бит. Кънтри казваш, но защо? Аз предпочитам техно. Какво ще кажеш? Стана ли по-яко? Този тип казва, че сме зле. А сега как е? Обичай хейтерите. Имаш ли избор? Обичай хейтерите. Обичай хейтерите. Обичай хейтерите. Обичай хейтерите. Мразех всичко, освен робота.